Анджи няма снини. Лени я е ударил в лицето с точилката няколко пъти, но тя не се е опитала да се предпази. Моето момиче щеше да се защити. Не вярвам, че Лени е ударил Анджи. Не съм сигурен, че тя го е убила. Била е Кристал. Шофьорът от Алабама не е бил първата й жертва. Бил е Лени. Вратата е заключена. Майката на Кристал е тук за тялото. Ще говоря с нея. Мога да остана. Ще се справя.